بالي مرة طنجي. هلا هلا
Thank you.
родителите на рождение ще бъдат Вики и Сенда да се приспоят на работа. 50, 100, 150, 220, 260, 260, 280, 300 лева. И по една целувка за малката принцеса. Айде ви почекна тя. Добре беше брат Андрей. Значи брата на брата Вики дава Андрей. Брат Андрей дава 100 лева на рожденищата. И... Маша, включи ги чао, мабаша! И трехи там. Оригинални маркови. Болче Габана, Версаче. Баскона. Печешата там. И един ключек на... Столява на рожденичката. Златна гривна. И златна гривна да няма на рожденичката. Обувки, дрехи, всичко дарявам. Маркови, всички са маркови. С панталон, оригинални. И златна гривна дарявам. А те за Алекси специално. Сигат други да се повядат. На седна леля, поприка, 15 евро, европейски пари. Айде да видим. Да се повядат други. Групата. А, не, добре, да дойдем, ключек заедно. Бъртовчети и на бъртовчети приятелката на седната. На седната столя. Живи здрави да са живи здрави. Почетка и зет. 50 евро цяло. Да са живи здрави и весели щастливи. Опа! Бъртовчета седа, яда ми. Санди обици, Версаче от марка Българи. Да са живи здрави. Друг.
Flamenca? Cobrinca? Серда, протурченката ден на Серда, протурченката Кобрика. 20, 40, 60, 80, 100 лева! Живи, здрави! Пусто град, протурченката на Серда, Дарява. 50 лява, са живи здрави. Готови ли си? Камерата готова ли? Хайде, че имате!
реши. А сега следващите да замовяват. Следващите. Братоцетката, Лената на Сета Чинка. Лена Чинка. Дарява. Инге. Значи, младовича, жена му се не ме. Чинка, дарява. Самие. Дарява 20 лева. Искам! Да живи здрава баба. И 50 лева на оркестъра. Чейна. 20 лева. Какво са? И подарък Маркови дрехи. Нека да се живе здрава. Други? Няма други. Да се живе здрав. Да се живе здрав. Тема на рождениската. Окалито. Давай, Виктория. 20 тема на рождениската. Да се живе здрави. Нехи се апласатан от Узлева. Как е нехи се присидева? Мухаммед бе Ачене Елинева. И да се дева. Асандарин Балинин Гиренен Епсал Сумар Сумар Ашанда Сумар Отузде Васал Сумар Зубли Откучиката и Айши Досен 50 лева. Други да заповедат, са публичат. Шам вас нам 20 лева. Други има ли? Аз сега да фраскам един кръчек на тях. Айде шепе. Айде ма помилер. Твърдо нещо искам, ако ми до край. Залико, айде. От токон.
И си 30 лева за лева. Тобто почети 30 лева. Айнору. Юсфилион почета. Юсфилион. Да запоменят други. Вече не ден е милева Саусо. Оле, чок би учи си не само бъдам. Гене вече не ден е милева. Патранчи карса на лемата оркестра. Патранчи карса.
Аз сега надарявам, като може и отрече. Това ми е проблем. Въртовчетина Сенда дарява Осман, въртовчетна Сенда. Осман или ще си зем, явна се. На Ники Баджанака, много баджанаци има же, батко. 50-100. Опа, как нам са, Роман, как нам са? Гама! Дуня, ти си негри, кам си, гър си негри, юна. И те и пиши, батако, пиктамо на сензире. Благодаря ти, като... Ти другите доминават.
Съпруга и 50 дява даряват и по една целувка. Браво, е, това е най-хубавото нещо. А сега думите. Оригинален подарък от това. Тайна. Мисля, че да не знам. Има нещо. Османи и Анифе подариха нещо тайно ценно. Други да дойдат. Али, Айлян, Аркадашлеве. Али, Айлян, приятелите на Серда. Най-добрите знам, че най-добрите даряват 50 лева, ако са живи здрави и поднят се лупка. Браво, мерси. Другите? Тук да се върнат. Айча, приятел, 50 лева дарява да се живи здрави. Магиян, приятелката, подарък и 20 лева. Те чека.
Miami. Дарява парма и се надява на рожденичката. И тръгва си петляна мотора. Мотора, иска нещо те по-оригинално за парма. Thank you.
името на Ники. Ако има други да минат да даряват, ако няма, още 20 минути искам. Ники, ела на това. Заиграм, арабас, Volkswagen, Bora, Фарасан, Фарасан. Ja, ja.